Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба един страхотен двустаен апартамент с камина, който се намира в малка жилищна сграда, недалече от ски лифта на града. Това е коридора, през който се влиза. Тук имаме голям гардероб, между прочим, така ще го покажа. Изнесен с окачалка и рафчета за обувки. Тук е и банята, така че ще покажем първо нея. Тя не е много голяма, но все нормална баня с душ кабина. Шкафче, индивидуален бойлер имаме. Партиите за тока са индивидуални, т.е. тока е битов, не е промишлен. Тук се влиза и в спалнята, и в хола. Айде първо ще влезем да покажем холчето. То е доста просторно. Имаме камина. Няма много мебели, но кухнята е напълно изградена и така ще покажем камината. Апартаментът е с изцяло южна гледка и с страхотна, много добре осветен, слънчев. Зимата особено ще бъде слънчев, южен. А това е кухничката с голям хладилник. И перална машина. Показваме, имаме микровълновка. Апартаментът е в много добро състояние. Така като виждам, почти няма нужда от ремонт. Може би, който желае едно просто боядисване. Сега ще покажем балкона. Тук се вижда цялата Пирин планина. Ето го балконът. Той е доста голям. И от тук показваме целия Пирин. Виждате, цялата планина се вижда. Така. Това, което виждате, е пътя, който води околовръстния за ски лифта. На кола буквално се стига за около 2-3 минутки. Сега ще покажем и спалнята. Ето е и нея. Тя също е южна, страхотна гледка, слънчева и зимата ще бъде много топла. Както казвам, апартаментът е в много добра кондиция, дори няма нужда от ремонт. Леглото е двойно голямо, имаме голям скрин. Покажа отвън системи, които са били за да се използва помпа с водна риза. Показваме камината. Още веднъж. Тя е напълно действаща. Ето така. Напълно достатъчно да отоплява това апартаментче. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.